Здравейте! Надявам се лятото да е преминало чудесно и да сте готови за есените и зимните сезони и месеци. Така че днес започвам с анбоксинг на някои от всъщност стиловите, които поръчах. Напоследък те са много микс, но ще направя всичко възможно да ви покажа и от двете различни неща. Първата марка, която ще направя анбокси днеска, ще е Romwe Official. Някои може да позарят от тях, някои не. Но на мене някои неща ми харесват. По принцип, повечето дрехи са по-специфични в тяхния страница, които са повече за готик. Има много различни по-детски неща, за възрастни. Така че всичко зависи от стиловите ви. А другата линия, която ще направя е Shein. Всички знаете колко много различни неща имате. Аз правя много такива видеота всъщност и за тяхната линия за домашни потребности, за обзавеждане и за всички малки неща, за кухненски прибори и малки неща, които може да ползвате за кухнята и за готвенето, най-различни всъщност неща, които може да се помогнете, които ги има във всичките магазини за кухнящи принадлежности, но там са по-евтини и естествено, ако обичате да рискувате да се поръчате от там, защо пък не? Така, днес благодаря, че ме следвате и се надявам да сте гледали последните ми видеота на български. Повечето видеота са ми всъщност на английски, но се надявам, че ако ви харесват на видеотата на български, ще направя повече от тях. Така, да не губя време и да започвам с отварянето на пакетите. Пускам ги, но това са част от пакетите, които искам да ви покажа днеска и ще отворя с вас. Така че да започваме! Така, тази блуза е от Romwe Official. Искам да ви покажа и качеството, и как стои. Това е размер S-ка. Мисля, че има и по-малкото, което е екстра смол по-надолу. Така, качеството е хубаво. Нека да ви покажа малко по-близко. Това е дизайна. Romwe Official имат най-различни дизайни, когато става въпрос за такива плетива, машинни плетива. И това страшно много ми харесва, защото не са много скъпи, имат и различен избор, както сега, например, това, което е също от Romwe Official. Естествено, качествата са различни, защото това е по-различно тип плетиво от това, което съм облечена в момента с него. Така че всичко зависи от стиловите, което изберете. Но определено е нещо, което се заслужава да си купиш, когато имате и намаление, и различни дизайни. Защото забелязвала съм, че там мога да намеря неща в Romwe Official, които никъде други не мога да намеря. Дори и характер, такива герои от анимационни филми, може да има и за децата много интересни, има готик облекла, които не са в моя стил, но пък са интересни за някои хора, така че е хубаво да погледнете и тяхните стилови. Заслужават ли си парите? Според мен е да. Така че, надявам се да ви хареса и продължавам нататък. Окей, бутуши от Romwe Official. Така. И друг път съм взимала неща от тях. Така, понякога обувките им, които взимам, не отговарят на размерите им, да бъда честна с вас. Случва ми се всъщност само веднъж и се наложи, може би не отговаря за това, защото ние всички като хора, ако носите 36,5, между 36,5 и 7, понякога 36,5 ви стават, както маратонки, примерно, а 37 маратонки са ви големи или 37 обувки ви стават, така че зависи от стила на обувка, която поръчвате, естествено. Тук сега съм си взела тези бутушки, да ви покажа, дивият запад тип, както виждате, понеже за Халоуин много се носят такива костюми или въобще като цяло време на време идват такива за фестивали, случаи, когато ми трябва такъв тип бутуши, не за всеки дневно, естествено, ползване. А не исках да давам много пари, така че реших, те имат различни цветове, мисля, че имаха розови, черни, бели. Аз реших тези, защото си ходят
по-светли бежеви с различни дрехи, да бъда честна. Така, тези искам да ви покажа и качеството. По-близко ще дам на камерата, за да може да се види. Започвам от отзаде. Много добре са направени шевовите, бродерията, както виждате тук отзаде. Това и вътрешността. Естествено ще ви покажа, тези са много добре. Просто за парите, които плащате, определено се заслужават, ако не ви се дават толкова много пари и искате за някакъв случай, а не постоянно за всекидневно носени. Въпреки че предполагам, че сте са добре за всекидневно носени. Бих ви показала как ми стоят, но просто е трудно такъв тип бутуши да се изкарат после. И да. Така че, бих ли си поръчала, бих ли ви препоръчала, да, този стил определено е за. Не забравяйте всички неща, които показвам във видеото, ще са и отдолу на видеото, на дескрипшена всъщност, с номерата и ако искате да ги намерите по-бързо. Така че продължавам нататък. Така, сега тук имам едно комплектче, което е за дъщеря ми. Взех го от Shein. Това комплектче е повече за носене в къщи, да бъде честна, от тези еднотипници, които имате в една форма, как се казваш, гащеризончета, които са, но това специално не е гащеризончи, ами просто е от три части комплектче. Искам да ви покажа материята, колко е мекичка, хубава, то просто е за вкъщи. Не бих казала, че е за навънка за носене, но това е размер, мисля, че 11-12 годишни. Значи това са гащичките, които са, идва с потниче отдолу да се носи, ето така, и отгоре, всъщност, което с горница, с цип, която може да се сложи и с качулка. Много е хубаво, на мен ми харесва, обичам такива неща за вкъщи да се носят. Особено през зимните месеци, така че определено го препоръчвам. Така, една рокля, която е много интересна. Така, днеска ви показвам неща, които са всъщност за пролетта, зимата, слаш, нали, скопка зимата. Това е от дизайните на Shein, което се нарича Shein X. Момент да ви покажа. Така. Това са обикновено хора, които не работят за Shein директно, но са independent дизайнери, частни дизайнери, които правят различни модели и те ги произвеждат в единични количества. Като кажа единични количества, примерно речем 100, 200, 300, 500 бройки, повече няма. Така че веднъж направили се този дизайн, повече не се прави и няма да се повтори. Така че сте уникални смисъла на думата, да бъда честна. Така че реших, това беше всъщност на разпродажба. Това е една рокличка за всеки днев. Аз я взех всъщност за работа, не знам. Но просто когато бях тинейджърка в България, имаше такива блузки и бяха страшно скъпи, много трудно се намираха и много-много ми харесваха като качество. Много мекички се усещаха, различни от вълнените блузи, които баба ми плетеше, за които на сигурност трябваше да се носи нещо отдолу, за да не те будат, да бъда честна. Така че това, като видях, си казах, де, това е, трябва да го взема. След малко ще ви покажа как стои и самата рокличка, така че да продължаваме. Още едно нещо, което купих на дъщеря ми. Обичам дънкините комплектчета, дънкините рокли напоследък. Просто това е нещо, което ми се връща. Аз смятам и в модата също се връща в различни цветове. Така реших на нея да купя, въпреки че тя не знае и може и да не го носи, но просто много ми хареса. Едно дънкино комплектче, но в цвят розов. Така, това са панталонки. Хубавото на панталонките е, че са с ластик по средата, искам да ви покажа, което евентуално може да се завържи, да се промени. Размера, който го взех, е на 11-12, т.е. 11 годишни. И горнището, което е в което е риска всъщност, но ръкавките на риската може да се навият нагоре, защото има едно копченце тук така. Горе, което може да се и навият, както знаете. Но просто много ми хареса. Има го и в универсалния цвят, който е син за дънките. Но смятам, че това с комплектче, с едни хубави маратончици, ще си пасне невероятно добре на 11 годишната ми дъщеря. Така че ще видим, но определено ми харесва.
И както винаги, обичам да си взимам някакви блузки, които да комбинирам, защото просто за някои неща не смятам, че трябва да се дават преклено много пари. Така, този топ, тази блузка е повече като поло, което е тук, с леко изрязана на V форма. И може да се носи с всичко, с полички. Аз много обичам такива неща и съм забелязала, че специално на мене, искам да ви покажа и качеството, защото много е мекичко. Ето, много е мекичко. Качеството е важно. И всъщност, което много ми харесва на такива тип блузки, защото просто на мене ми отиват, или поне аз се харесвам в такъв тип дизайн. И за това ги купувам. Те имат в различни цветове. Аз си взех черно, защото просто черното, което имах, имам няколко такива блузки, вече са, как да кажа, избеляхали, вече са по-вехти и реших да си купя просто нови за зимата. И мисля, че са от порядъка на 4 до 5 лева, така че определено се заслужават. Още една рокля от Ромуи. Това е малко по-различен дизайн. След малко ще ви покажа как изглежда на снимка. Момент да се обърна. Ето тук, ако виждате, това изглежда на модела. Аз няма да я пробвам сега, просто защото няма да имам време, но качеството е наистина хубаво. Така че ще покажа малко по-близко, да видите. Качеството ми харесва. Това са копченцата. Определено е хубаво, мекичко. Има и подплата отдолу с едно хубаво коланче. Това е невероятна рокля за различни случаи. Аз всъщност я взех за работа, но ако видите, ето така, изглежда наистина много хубава и на мене ми харесва. Още една рокля. Тази е малко по-различна, не е обикновено в стила ми. Какво е разликата? Чакай да ви покажа така. Тази рокля е дълга, наплесирана, както виждате. Имат я, мисля, че в син цвят също беше. Аз просто се взех такъв цвят, защото нямам такъв тип рокля. Значи през рамките могат да се направят на различни, всъщност да се сменят, има малки дупчици, които могат да се аджеснат според вашето... зависи колко сте висока, естествено. Аз съм малко по-нисичка, така че през моя случай малко по-надолу. Отпреди няма подплата, ако се интересувате, но дизайнът е много интересен, защото ви скрива талията. Така че ако се можете да я носите, когато сте бременна, например, това е много хубава идея и всъщност изглежда стилна и може да криете бременността, защото някои хора обичат да го правят, когато всъщност не се чувстваме добре в себе си. Така че това не е проблем, този дизайн е много хубав. Зипа е отзаде и е доста така дълъг, за да може хубаво да лесно да се облече самата рокля. Което ми харесва, има еластик отстрани, момент само да ви покажа. Тук от страничната, където е всъщност подмишницата, има еластик, който евентуално, ако искате по някакъв начин да се разтегне или да се намали. И пак казвам, тази рокля е хубава за бремени, защото естествено по време на бременността гърдите ви се увеличават, корема ми, и от тук всъщност това нещо може да ви служи невероятно добре. И тази рокля, ако примерно я комбинирате с, да речем, маратончици, платненки, не е задължително да е с токчета и с едно дънкино яки, ще изглежда невероятно добре. Дънкиното яки, гледайте да е нещо по-светло, за да може да изглежда по-хубаво, защото много тъмните цветове, цялата, ако сте тъмна, няма да стои много хубаво. Така, продължавам нататък. Мисля, че ми остана още една рокля и тази рокля ми е любимата, оставих я за последно, защото просто е невероятна. И искам да ви кажа, има, мисля, че в още един свят, по-светло, но хубавото е, че е невероятно ефтина, а ефекта е просто убийствен. Само погледнете, цялата блести с малки такива като камъчета, огледелца. Леко прозрачна, но не много, в интерес на истината. Така, през рамките, както виждате, може да се, момент, да се променят според височината ви и как ви е удобно да я носите. Може да сложите и сутиен долу, но просто няма, значи самата рокля няма цепка,
т.е. е пълна надолу. Ще ви покажа с малко как стои, но просто толкова много ми харесва, че обожавам я. Просто чувствам невероятно с нея. Всички ми дават комплименти, когато я сложих миналата седмица да излизам навънка с нея. И никой не може да предположи колко струва. Ако искате да разберете колко струва, отдолу на видеото съм оставила линк и номер на роклята. Проверете я. Благодаря, че бяхте с мен днес и с моето видео. Като за последно искам да ви покажа и как стои една от роклите, които ви показах преди малко. Ето. Надявам се да ви хареса. Надявам се да са ви харесали и нещата, които избрах. А не само, а когато стане въпрос за пазарене от Shein, от Romley, но някои от сайтовете, които не сте сигурни, винаги поръчвайте неща, които са долу-горе на ваши размери, няма да сбъркате, за да може да видите качеството преди, но имайте предвид, че ако ги върнете, естествено ще се получите и парите обратно, така че за да не се пресеснявате. Но това е за сега от мен. Ако харесвате видеото и искате още да гледате на български, кликнете камбанката, следвайте ме, за да сте уведомени и на всички социал медии, които са TikTok, Instagram as well, YouTube, and do not forget, не забравяйте, че мога да направя и още видеота на български, така че надявам се да се видим скоро!